Здравейте хора, днеска ще снимаме видео на Brawl Stars. Така. Ето и Roblox. Но Brawl Stars днеска ще снимаме. Се надявам видео отново. Добре. Brawl Stars бъгна. Огромно бъгна, много бъгна Brawl Stars. Нека да видим докато караме в играта, вау. Има нови Brawl Pass. Не знае. Хора, понякога да ми спра видеото и без нищо съм натисна на конче. Видеото просто не се стане. Чакайте, моля малко го намаля. Добре. Така, днеска ще играем с Шели. Аз съм скинча, те са Шели. Нека да започваме, няма какво да казвам. Нека да играем. Охо, има нови мапове. Охо, волейбол са върнали. Супер. Но нека първо да играем на соло малко игри и после ще играем на другите мапове. Има и друга Шели. Така. Ето е лесна колец. Буквално тя може да ме убия в този случай, ама реши да не ме убивам. Не даде килче. Благодаря и за това. Евала колец. Благодаря ти. Охо, те там са убиват, аз си вземам тук кутийки. Точно ще ми тук се на мене. Да, са бият. Да стане шоу. Да. Дай на майк малко ме измерила. Айде, убивайте се. Ще изиграем една игра сега на шоу, да? На сол. Така, готово е. Аз не знам, защо си ползвах ult, ама както е. Сега ще изиграем, сега ще ви обясня какво. Това мога да кача в канала ми, между другото. Стар дроб, дето ТРР, какво друго мога ми се падне. Нека да играем на тези нови мапове по една игра. Започваме с волейбол. На всеки да минеме по една игра и спирам видеото. Аз пак лайфа. Много ми трябва до лайф. Аз сега искам да снимам видеа искам да снимам, а не лайфа, защото лайф не ми се снима. Снимат ми са видеа. Другия път си или ще играем стандов, или пак Brawl Stars, или Roblox. Каквото ми се да играе това. Абе ще видим. Може Roblox да играем. Това се допълни. Добре, сега... Става страшно. Става страшно, трябва да спрятаме. Може да загубиме, обаче. Само тревожно. Трябва да го... Не можах да го спра. Може да си ползва мулта и да го спра, ама не можах. Мощи са, добре. Охо, мистер Пито. Добре, сега трябва да спрем. То вече е късно, то направо гол. То направо ни вкадиха. Аз казах всички една игра, ама и тогава ще спирам видеото, ама докато не победа. Това е условието, забравих да го кажа. Не мисля, че
ще победим. Имаме слаби, но другите им слаби. Окей, Морти се стои там. Никой не може да го спре. Микото може. Така Микото може да го убие или да го спре. Окей. Важното е, че поне е 0-0. Мортис, давай, защитаваме. Мортис, добре, както и да е, нашия Мортис е тъп, бавно развиваш. Не искам да убия и да обиждам хората, но в смисъл, топката беше от тебе, не знам какво отида там. Мортисче. Сега само заради Мортиса мога да го убим. Окей, тук вадих късмет, как убихме. Сега Рикото остана, спалва Самико. Няма как да го спра. Нямаш как да го спра. Сега ще опитам да го спра, защото тия мулт някакси да оцеля. Не можах пак. Извинявам се, ама не можах. Не. Това не е добре. Дефит. Пак ще трябва да играем. Нека да си изберем друг броуър. Мисля, че за волейбол не е перфектно решение. Я ще взема Мортис. Мортис е перфектен за волейбол. Защото, например, някой пъти Мортиса има грешки за волейбол, защото, примерно, ако без диска си натисне екрана без диска и... то има новия броуър. Роналдо. Ламин срещу Роналдо. Нека да видим кой ще победим. Ламин Ямал срещу Кристиано Роналдо. Интересна битка. Yes. Ламин Ямал води. 3 Мортиса. Мале. Окей. Не можаха. Това е то новия броуър, колко ме дразни. Нямаше как да избягам. Не, можеше през долу, ама... Това видео много е дълго, само това мога да кажа. Защото докато победа, примерно, всички мапове, не всички, да, всички нека да сме всички, за да е честно. Защото старите мапове така да не ги игра на видео, пък новите. Мортиса тук не знам какво направи. Ужас. Няма нищо. Сега просто трябва един на един. Мортис, не бягай, спасяваме Тамир. Окей. Чай ми топката сега къде ще отидем? Пак там. Не мога да спра. Нямам шанс. Нямам шанс. Никакъв шанс. Ужас. Микото защо се връща? Микото можеше да го убие до Роналдо. Да, браво му. Защитай тук бързо. Чай ще го защитава и тук аз ако не бях. Не, Мортис, браво. Охо, малко ми бъги, хора. Много ми бъги даже. Много. Добре, сега добре. Не бе, добре, няма нищо. Аз ще трябва да пазя тая игра топката, а другите да вървят да. Защото се видял, че няма да я пазят. Чай трябваше да натисна exit, няма нищо. Се почнахме. Каквото на... пак. Трима от новия броуър.
Вай. Чай сега. Линя кемпи. Казах кемпи, защото наистина си кемпише и малко гадно. Я пък снимам. Майчице. Отидете да ги биете. Браво. Не, аз те не мога ги убият. Те са двама и то не мога броя. Те са много опи. Че са тъпи. Вай. Тук обаче много се изложиха. Много чести. Не можах. Няма шанс. Къде е сега това? Къде се появи? Какво? Това или е по-бърз от Юсейн Болт или не знам. Да. Не, това не видим. Окей, пак не можаха да го спрат. Ще играем нов мап. Не, бая, 1,5 е. Имаме време. Дот брал? Какво? Окей, ще видим какъв е този мап. Само аз не съм запознат с Дот брал или каквото е там. Това само аз ли не го знам какво? Да събираме топките ли? Или какво? Чай се. Аз не знам какво се прави тук. Трябва да се вкарваме. Това е като баскетбол. Не е като баскетбол. Сега трябва да се прави. Аз не разбирам. Трябва да се прави, човек. Нищо не разбирам. Трябва да се целим. Сега разбрах. Добре, ме убиха. Да, печелиме. Аз и знаех. Не плея гейм, бро. Охо, какво падна тук? Да, както и да е. Сега ще играем за това един път. С Бони на Сол. Ужас. Не е много голям ужас. В смисъл може да се падне по-зле, мисля. То това с Hypercharge тогава забравих. Супер. Не бе. Аз се прецаках. Много се прецаках. Както и да е. Сега трябва много да внимавам. Много трябва да внимавам. Добре, виждаме оприм. Добре, поне тук ми се закри пътя да виждам ако идва на някакво. Окей. Ако мандито му отчели още един път и... Не, още два пъти пак не трябва. Окей. Не. Ще си стрелва улта, нали? Само не на аути. Вече може да си стрелва. Чил гай, може ли малко по-чил, защото буквално ми изкара къла. Абе, хора, това брони се за победа сега да направих. Епик. Вау, скин на Пам. Чай видим сега какво е това. Какво има тук?
Legendary. Hypercharge. 2 боксове. Мортис. Епи. Окей, скин. Окей. Добре, знам, че е супер ер или ер, ама пак е скин поне от Епик. Окей. Да взема ли то пич или да взема Леон? Да взема ли то, да взема ли Есо Али или да взема Леон? Добре, ще взема Али. Знам, че това може да е грешка, ама Али знам. Али, айде! Супер. Все пак си събирам за Леон. Няма да играем с Мортиса, ще играем с Али. Нека го разгледам. Колко точки имам, за бога! Сега си видях точките. Се оплаших направо. Добре, за сега нека да ме напетирам. Да видя как е по-малък ран. Това казвам, че са брои за победа, защото видеото ще стане много дълго. И ще трябва много игри да си стривам и такива неща за мегабайти, защото не че нещо, ама много видеа съм направил и такива неща до сега. Така че видеото май мога ми спре, когато ми спрат мегабайтите до там. Фанга може и да вкара, ама... Ти се шашвам. Ама пасвам да... Не знам как се лява. Гел! Кей смисъл. Не. Що го казах? Чиста загуба. То имам чувство, че играе баскетбол, такива точни игри, но как това. За какво събираме? Какво имаме в шопа? Да, бе, тут тези неща. Коинсовете аз забравих. Мойчице мила, сега като се сетих колко мапове още имаме. Имаме Броубол, имаме Нокаут, имаме Джем Граб, имаме Хайст, мале. Съжалявам, на Дуи или 3 няма да играя, защото хем просто няма спой, хем много ще станат. Много ще станат маповете. Телефонът ми се зарежда. Не бе, мис. Окей, мис. Какво? Няма дума какво е. Фанк. Стрелвам топката напред. Окей. Тук спасих положението. Вече е късно. Вай! Не го. Чук, не знам някакви штунци прави да игра. Франко ми гърпа най-гадното нещо. Не. Окей, добре. Празен кош. Добре. Доволен съм. Какво? Окей. Не дам къв демиш на бихта, ама окей, взявам си топката и шутирам и гол. Не! Мале, че съм крив. Маля. Просто
особено мока, не игра баскетбол. И затова не съм точен толкова. Абе, той това Франк не е. Дали ще го скарам? Окей. Аз не съм точен, ама баш такъв не съм. Не съм точен. Не чак пак такъв не точен. Дай стара дропа, дет ще ми се падне реа. То е ясно. Добре, доволен съм поне за скина. Това играхме ли? Сега бро хокей. Нека да започнем да видим какво ще има. Каква изненада ще има. 4 сме. 4 от новия бровър. 4. Не, просто сега сме повече сме от тея. Го. Кога го? Час. Като мисля, че играем баскетбол и си викам колко далеко да искам. Много бързо вкарваме. Много бързо. Пас. Добре, вкарай ти, айде. Това е най-бързата игра до сега, между другото. Да, оставих малко да видите. Преминаваме към Бробо. Хора. Това видео няма да се очудя, ако стане 40 минути. Няма да се очудя. Добре, защото всяка игра почти има и такъв от новия Бро. Не разбирам. Толкова ще е силен такъв. Добре, Ханк. Разбрах, че си ядосан. Кейс. Само видях, че Кейс беше на празна врата. Нищо друго. Сега и Мек ще се появи, разбира се. И Бони, и Ханк, и Манчите. Там не видим. Сега Мек ще издебне. Изненада, Мек! Аз исках да убия, ама то вкараха. Това споко умрях. Хайде, Кейс, може ли този път направи? Знам думи какво направи Кейс. Направо много смешно става, просто много смешно. То броер е много опит. Вижте колко ми останаха и тримката. Представете си, малко да бях 7 и 8 ранка и то ранка, аз пак пауър да бях го вдигнал, или каквото е там, сега нали ми е 5. Да го бях вдигнал примерно 8, сега тези тримата щяха да умрат. Окей, бро, 1000! Окей, 2 стара дропа ще... Знаете ли какво? Сега ще играем и ще продължаваме и накрая ще отворя 3 стар дропа. И се надявам да ми се падне нещо хубаво. Даже май 4, защото още един ми остава сега да го взема. Да, 4 стар дропа. Ако не и 5 дори. Ама повече от 5 не мисля. Ако не изпълним някакъв грамаден квест, като този пример. Леон. Вие събирайте джемчета, ние ще се справим. Зълърам. Там
малък фаул направи. Леон е тъп на Макса. И двамата ли ги пръсна? Да, двамата ги пръсна. Че ми закива. Той аз искам да ги го взема, майде от мен да не. Май това ще е най-бързата игра и на джангъра. Взимайте бе, не бе, няма да е най-бързата. Ако не бягат, няма да е най-бързата. Ако оцелят, ще е най-бързата. Какво? Не бе, защо рискувате бе? Леон има бе. Вай сега, ако умрете в последната секунда. Вай, между другото видях и това кейс е, че остана на много малко да кейс. Чайте за малко, щях да спра видеото без диска, не извинявам се. Да, 5 или 4 стартропа ще бъдат, да. Бях прав. Да ми дадат те XP, да. Чай видим сега. 4 стар дропа, да. 4 или 5 стар дропа, защото това е. 5. Останаха 7 мапа. 7 мапа. Окей. Срещам българин, ако не се лъжа, защото се кръстил Тел. Окей, Тел, здравей, ако си българин. Но окей, имаме Сърч Тел. Най-хубавото. Вие си ти си дет. Да, дете. Отивам за нитата, отивам за нитата. Изненада. 4. Да. Готово. Чакайте, че хора нещо. Тук това чакайте да го сложа някъде горе, защото като натискам много за движение или нещо такова и за малко щях да спра пак видеото. Защото съм свикнал така да не снимам видеа на игри и сега това ми е първото видео и така като снимам и като го натисна без да искам да не го спра. Нека да продължим. Чакайте, че малко се замислих върху едно нещо. Хайде. Замислих се върху едно нещо, после как си спра видеото. Чай да го натисна сега това. Да го натисна. Добре, разбрах как да си го спра. Много време нещо чакаме играчи. Добре. Ето ги. Какво? Добре, нямам нещо ми е бъгнало. Защото ме отпуска, гледам сам. Ще съм само един. Викам, какво става тук? Не, това бровър е много просто. Признавам си, това бровър е много лъпен. Не, тук нямаш как да се влюкна. Не. Според мен ще можем да победим, защото още 1%.
Окей. Опи Макс. Добре. Нани ма стреля. Защо Нани така? Защо? Кой направи грешка? Майчице мила на 84 кръв. Маля, каква грешка обаче направи. А там има някой. Представете си, сега ако Грей не можа да ме оцели, директно беше вид. Ай, трошите им базата, да е. Грей. Тръгвам да изчупа базата, разбира се, ще ви стане това в защитното. Как точно когато тръгвам да изчупа? Побеждаваме, нали? Ей! Добре, побеждаваме, ама исках да я чупа преди да по таймера. Окей, никакво XP. Чаках XP, но няма нищо. 5 мапа, хора. 5 мапа. Ранкет обаче се надявам да победа, защото ранкет най-много ме изкарва извън равновесие. Просто много се ядосвам, когато играя ранкет. Точно сега ли някакво съобщение ще ми излезне, бе? Това е сега, бе, китайка, бе, малей. Бият. След малко май няма да бият обаче. Не. Сериозно. Какво? Окей, водим. Окей, още... Бягай. Вай. Окей. Нека нокаут да играем. Сега. Барли имат. Добре. Имат Барли и Роса. Те са Дариер Броер и това е много окей. Не виждам, че това означава като са Рейер Броер и че няма ги победил, но просто Барли е много слаб. Не, феновете на Барли, извинявайте, ако съм ви обидил. Просто според мен Барли е слаб. Според мен. Извинете, ако съм ви засегнал нещо, че Барли е слаб, защото просто според мен е така. Извинявам се, иначе. Добре, това беше много лесна победа и бързо. 3 мапа. И ще спирам видеото. Гордилес. Мале! Как ми го открадна това гордилесче? Ето ми открадна гордилеса, мале. Ще моля повинче. Само видях, че има Би Брокхан. Стой спайки, добре. О, нокаут. Опа. Май, няма да се видим. Един другата игра се ставя. Гордилес, това ти беше малка грешка. Къде е Ханк? Окей.
Не мисля, че има много добър шанс Гордилес. Сега 2 рунда трябва да победим, защото става тежка ситуацията. Окей, аз тук ще кемпя за Ханк. Дано тук да се... Вай, разкъртихме ги. Още един рунд така. Побеждаваме от сега би някакво да направи, защото хем аз имам хайперчарж, хем смисъл. Рикото искаше да ми вземе кила, но не стана. Още 2 мапа. Ама хора, аз така както казах, че като си изиграя маповете и ще спирам видеото, ние ще забравим така за стари троковете. Защото... Да. Друга път или му изпълняваме квестове, ако играем Brawl Stars, или по-бог ще играем някакви хубави. Пак ли сме нокаут, бе? Вай! Пак сме нокаут. Да бе, то аз пуснах. Забравях, че не сме ранкет. Защото си викам ранкет и сме пак и пак нокаут. То ние не сме ранкет. Майле. Супер, че не сме ранкет. Бързо назаде. Това ми трябва. Окей, разбирам къде е вече. Какво? Окей. Човече помислиш, ще умрем и двамата. С гъс. Може и да загубим. Може да загубим. Ох, ужас. Колко ли уин стрик съм загубил. 8 или 7 уин стрик загубих. Това му заболя много. Много ме заболя това. Пам, ти ако не даваш рейди, не давай. Не да плягим по-точно. Не давай, а не да стоиш и да изчакаш цялото време и да ми баш време. Мисля, че колече е най-лесното. То всички са най-лесни. Окей. Победихме отново. И последния мап ще е Dual Showdown. Отваряме стар дроповете и... спирам видеото. И просто спира видеото. Това е гаден мап. Каквото ние почти всички сме новия броуър, бе. То само 4 има и тук. Имаш някакъв къра 7. Накучи ми бъги. Накучи ми бъги. Окей, мога да върва по водата. Това е окей. Спринта Макса. Малей. Как се телепортира, бе? Не, бери. Майчица, не знам как оцелях тук наистина. Тики-така. Скибиди-сака. Майчица, ще умра. Не! Добре. Чай, на трето място ли? На трето място, това се бои за победа. Отваряме трите стара група хора. Митик!
скам. Добре. Реар. И реар, нали? Епик, окей. Еми, добре хора, беше ми приятно и до следващия път.